Бавно и полека. Бавно и полека. И надежно. Както няма да има проблеми, човек. Ще е страшно. Так ще има още екшен, няма страшно. На коли, ма колито имаме. Моите голяма е каране машина. Ага. Къде човек? И назад, да ще обича само. Не знаеш, ще обичам. Виж, само назад, къде е. Не е брутално. Трябваше да обичаш. Само назад. Реалния бъде ще обича. Засилка просто. Точно. Моя голги няма следи, само моите са тук. Те не знам в колата. Не, те не са се изолкали. Най-вероятно има друг път. Деца отклонена там нагоре. Но е друг път. Някой по-лек. Няма че засекали са моите. Няма ли човек? Единствено най-долу имаше следовки. Най-долу имате някъде там, нали имаш едно отклонение? Възможно от там да се мине. Защото тук голфа не че мине, забрави просто. По-интересно къде го обясня. Там е супер, с АТВ обаче. Къде бяхме? Наляво. Където бъркахме пътя. Не.